чувствата победа и мнението ви за матча чуем, колкото време това? Труден като всички предишни. Важното е, че тактически отбора успя да изиграе един много добър матч и да дочакаме. Макар и с доза късмет и шанс, дочакахме своя шанс. Играхте много дисциплинирано, като че ли може би за първи път толкова малко шансове остави Берон за съперника и в междулиниите оставихте много малко пространство на съперника? Аз вече го казах долу. Наистина това като че ли най-така се обличаваше, тая дисциплина тактическа. Имахме си нашите изводи за този матч. Знаехме как да играем. Мене лично най-много ме радва, че момчетата го приеха и го изпълниха. Но качели наистина не качели, а със сигурност това беше най-важното, тая дисциплина тактическа. На какво отдавате това, че през този поред, като че ли създавате по-малко положение в офанзивен план? Първото бяше по-наситено пред съпари, който имаше по-добри ситуации. Ами... И в този ред ми само да допълни въпроса за Фурталов, дали сте доволни от тази нестандартна роля, която беше да ми се каша начин. Не само Фурталов, към края на матча имаше 3-4 човека в нестандартни роли, а обаче хората, които са близо около отбора, знаят в какво състояние се намираме ние като кадър, като здравословно състояние и така нататък. Аз го отдавам на наистина чисто физическата умора, която очевадна беше при няколко момчета вече. Но те изнесоха тия 10-12 човека, изнесоха почти целия полусезон и то по един доста добър начин за моментните възможности на отбора. Емоционално тази победа 90-та минута и публиката, която заради по този начин гол, как ще подейства на футболистите, особено в предстоящия последен матч от плей-офф? Със сигурност емоциите е по-голяма след такава победа в последните минути, обаче аз така искам да бъда откровен до край. Аз мисля, че трудните дни за Берое от тук нататък предстоят. И следващия матч в Кърджали и най-вече целта, която имаме, другото правенство. Предстои матч в Кърджали, който се явява много важен с оглед седмата позиция. Знам, че до този момент сме говорили по по-различен за седмото място, но то на практика се явява като шанс за Берое пред в рамките на 90 минути. И със оглед това, че Берое пък няма победа срещу този съперник, откакто той е. Аз се опитвам да отклона така твоите въпроси. Знам точно къде са насочени и са много коректни, обаче не ми се иска да се фокусирам и така гледам да заобиколя тия работи, тия директни отговори. Наистина, много е тежко положението. Ние имаме други цели. Аз съм сигурен, че тия момчета дори да не тренират цяла седмица, ще отидем на матча и те ще опитат пак всичко да дадат. Но не е това целта. Може би да трябва с няколко думи към публиката, като цяло и към всички белоци се обърнете. Казвате, не стоят тежки моменти. Ами ние, мисля, че ръководството върши доста добра работа в тая насока. Мисля, че наистина футболната общественост в Стара Загора е запозната до болка с тия неща. И мисля, че хората, това е моето усещане обаче, не искам да ангажирам други, че приемат това нещо и мислят, че ще помогнат. Самото присъствие на малко повече хора днеска от обикновеното казва, че тия хора си обичат отбора тук и няма да го оставят в тежки моменти. Аз ще върна към матча, тъй като отново имаше, меко казано, дискусионни съдийски решения. Очаквате ли да се играе ферплей до края, с оглед това, че в следващия матч, този, който е противопоставил Локомотив срещу ЦСКА 1948, кой вече няма шансове за нищо в първа слота? Аз познавам няколко момчета лично от този отбор на... Имате предвид Локомотив Пловдив, дали ще играят ферплей или... Да, като цяло да имат ферплей. Като цяло не, но познавам няколко момчета лично от този отбор. Така смея да кажа, че добре познавам и треньорите на този отбор и съм сигурен, че ще играят с пълни сили и въобще не минава такива мисли пред главата на тия хора, които познавам аз. И тъй като сме към края на сезона,
става добро един или два мача, в зависимост от последния резултат срещу Арда. Предполагам, че вече гледате и към подготовката, защото пък следващия шампионат ще започне много скоро. Точно това имах предвид, като казах, че тежките дни те първо предстоят за клуб като Берое. Точно това имах предвид, следващото първенство. Благодаря.